Виена, столицата на Австрия, население 2 милиона жители. Дълга и разнообразна история. Днес Виена събира туристи от цял свят, дошли за да се насладят на забележителностите. Точно както ще направим и ние през следващите няколко дена. Така че, Willkommen in Wien! Ще започнем разходката си от най-известната и обичана забележителност в града, а и в цялата страна – катедралата Свети Стефан. Штефанс дом е издигната през първата половина на 12 век. Южната кула се извисява на повече от 136 метра над земята и това я прави видима от почти цяла Виена. Интериорът на катедралата не е пострадал от набезите на иконоборците протестанти. Всяка колона е украсена с статуи на библейски персонажи в реален размер. Под катедралата се намира таинствена мрежа от катакомби, изпълнени с история. Минаваме по площад Грабен, за да видим чумната колона. Издигната е в края на 17 век, изобразява светци, отправящи горещи благодарствени молитви за отмирането на чумната епидемия, която избухва в града през 1679 година и причинява смъртта на около 150 000 души. Разходката ни в историческия център на Виена продължава. Минерещат е бил обграден с защитни стени. След събарянето им през 1857 година, на тяхно място е направен широк булевард – Рингштрасе, наричан Малкия Ринг. Той се счита за един от най-красивите в света. От двете му страни се намират емблематични за Виена, а и за цяла Австрия сгради, като кметството, парламента, операта, както и много музеи и театри. Държавната опера в Виена е смятана за една от най-добрите опери в света. Почти напълно разрушена през последните дни на Втората световна война, тя е построена наново в сегашния си по-скромен, макар и елегантен вид и открита през 1955. Навлизаме в градините на двореца Хофбург. Тук се намира паметникът на Моцарт. Самият дворец е служил като зимна резиденция на Хабсбургите. Днес сградите му са дом на много изложби и музеи. Най-известният и пищен дворец във Виена несъмнено е Шомбрун.
била построен за Хабсбургите между 1696 година и 1713. Комплексът е служил като лятна резиденция на личности като Мария Терезия и Наполеон. 6-годишният Моцарт свирел тук в залата с огледалата за Мария Терезия и двора. Общо стаите в двореца са 1441. Градините са един от красивите градски паркове, където жителите на Виена могат свободно да се разхождат, тичат и спортуват. Имперска Виена ни предлага и още един дворец – Белведере. Белведере е бароков дворцов комплекс, построен през 18 век по поръчка на принц Йожен Савойски във Виена. Състои се от две сгради. По-малката се нарича Долно Белведере. Залите и тънат в позлата и в тях могат да се видят скулптури от средновековието. По-голямата сграда се нарича Горно Белведере. Представлява картинна галерия. Красиво място за разходка са градините на двореца. Наближава 12 по обяд, затова бързаме към градския часовник Анкер. Интересното при него е, че на всеки час през циферблата му преминава по една фигура на известна личност от миналото. А точно в 12 на обяд, една след друга се изреждат всичките 12 фигури. Това събира туристи от всякъде. В сградите на бившите казарми днес е разположен военно-историческия музей на Виена, наричан Арсенал. Експозициите му проследяват военната световна история от средновековието до края на Втората световна война. В бившите императорски конюшни днес се помещава един от 10-те най-големи културни комплекси в света. Музеумсквартир. Кварталът на музеите. Тук се намират музеи на модерните изкуства. Нощната разходка във Виена задължително трябва да включи разходка по бреговете на Дунава. Красивите отражения на светлините във водата са гледка, която може да бъде съзерцавана с часове. Освен това, представляват и вълшебен кадър за снимка. Една от най-известните забележителности на Виена е Пратерът. Увеселителният парк има дълга история и е най-посещаван заради най-известното увеселително колело в света – Виенското колело. То се издига на 65 метра над земята и открива гледка към цяла Виена. Разхождайки се в Пратера, неизменно посетете някои от многото забавни и дори страховити атракциони. След като сме разгледали повечето исторически забележителности на Виена,
Неизбежно е да се разходим и по търговската улица на града, дълга 16 км. Тук можем да станем част от живота на днешните виенчани. Попадаме на протест, израз на гражданското общество в Австрия. Информираме се и за културни събития, които се провеждат в града. И така дойде времето да се сбогуваме с Виена. Макар и напуснали града, мислите ни все още са там. Auf Wiedersehen, Виена!